Добро утро на всички. Време е за първото състезание днес, което е от 3 часа в град Пазарджик. Още не съм с боя, защото ще крия татусите там. Ще видим дали ще изляза с крити или не, защото се оказа, че бронзанта не може да стои отгоре. И ще видим как ще се получи, дали няма да е прекалено светло, така че ще решим. Сега е време за хапване. Ще ви снимам днес целия ден как ще мине всичко. И така, останете с мене и гледайте. Бързо включване, пак само да кажа колко е вкусно, след като 50 дни не съм ял нищо друго, почти и никакви въглехидрати. И така, тръгваме вече за Пазарджик за състезанието. Ето Боги дел. Сега ще вземем един Жорката, моят приятел културиста, после ще го видите и ще има и фотограф Велислав, който ще е с нас. Малко по-късно ще дойде и брат ми и още доста хора, така че ще има много кадри. Останете и гледайте. Ето го и Жорката, културиста. Я стегни да те видят. Машина. Тръгваме вече. И вече сме в Пазарджик. Ето, сега ще мамажат. Бум. Слушай, трябва да пръскаме тази част без гърдите и без тук рамената и това. Добре. Всичко друго, това, тук е краката надолу, това и гърба го пръскаме. Добре, я дигни гъщето тук. Почнахме мазането. Да видим какво ще стане. Ми, то ние имаме и такова. Гъба? Или с валяка ще мажем? Не, с валяка стане. Да гледаш малко как се крият татусите. Да видим дали ще изляза с крити или ще изляза с татуси. Е въпроса. Не бе, добре. Е, сега вече придобива цвят. Ама това знаеш колко лепне после? Няма нищо, нека да лепне. Аз да изляза на гърмян пък. Мазането продължава. Скрихме татусите успешно. Ето го и фотографа вече дойде. Много ясно. Виновника за скриването, заедно с промазача. Сега сме в кафето преди състезанието. Чакай да махам с това, поне да се види моята фанита. Ага, давай. Не, аз не теб само вторника, а аз въобще не съм избрали. Ти инфлекс, да се знае. Ето. Вече от бекстейджа.
Weep not for paths left alone, 'cause beyond every bend is a long blinding end. It's the worst kind of pain I've known. Mistake pass on, 'cause the love that you lost wasn't worth what it cost, and in time you'll be glad it's минус състезанието. Въпреки че нямаше моята категория и бях в долната, успях да се класирам. Второ място. Честито на победителя. Радо е първи. Браво, Радо. Ако гледаш, супер беше. Супер се получи. Браво. Ето и моето бебче, което ми е подарило подарък. Сега ще видим какво е. Сега отваряме подаръка. Нямам търпение. А след това отиваме да хапнем, разбира се. Въпреки че има още едно състезание в Пловдив. На мускулеста физика, вече там съм си в категорията. А, между другото падна ми със седми номер, като татуировката ми, както винаги. Това число ми е носило винаги късмет, както казах. И я да видим. Чакай, чакай. Оле, мале! Какво ще се направя днес? Ще се изкъртя. Браво, бебче, благодаря ти. Ето го виновника, ето го. Мале, как се разтекла? Пазарджик, турнир Хеброс. Сега отивам да се поснимам с всички, които ме подкрепиха. Благодаря много, че дойдохте. За мен беше удоволствие и чест. След това отиваме повечето да седнем заедно да хапнеме. И вече ще се видиме в Пловдив. Благодаря пак. Чао! Ето ние всички от Team Flex. С Ангата, Боги Дел. И така приключваме. Вече наистина тръгваме. Първо отиваме да едем и после към Пловдив. И до нови срещи в Пловдив. Бум! Така, след първото състезание и второто място сме супер изгладняли всичките. Ето ги и другите. Ето го и Чичо. Време е за вирус. Ще припадна, бак, снят съм. Направо и това е само началото. До вечера пица ли? Сигурно. Може и висменка, може и висменка с пица. Знаеш? И така, промяна в плана, изядохме гирусите, върнахме се пак до състезанието, да погледнем няколко приятеля. Всичко мина както трябва, да, много мръсни и много изпит, като скелет съм от лицето. Изядох един гирус и вече умирам, стана ми лошо чак. Но по-късно ще ядеме пица, преди да си легнеме, и нещо сладичко задължително. Промяната в плана е, че отиваме към септември, това е другия ни град, да починем днес малко там и чак утре ще се върнем до Пловдив за малко, след което за няколко дни ще се върнем пак в септември. Ще стигнахме в септември, пътя е затворен, затова заобикаляме, само да покажа на хората колко е красиво тук гледката. Това е Варвара, много е яко, вече е залез. Сега като стигнем до септември, смятаме да се оправим и да отидем на ресторанче. След гируса мисля да хапна пица, една бира и нещо сладичко. И след това вече ще възстановим и отутре захващаме стария ритъм, за да излеза в Пловдив още по-добре на мускулеста физика. Очаквайте, после ще ви снимам последна част на влога от ресторанчето малко. Може да поговоря за днешния ден. И така, като цяло беше много яко. Смятам, че с Радо, който беше шампион в моята категория, направихме много яко шоу. Ще кача клипчета и от сцената да ги видите, да се забавлявате. Мисля, че спечелихме публиката и че всичко беше на ниво. Ето още веднъж залеза и до после.
лято, вече сме в септември, Богомила отиде до тях да се къпе, аз съм си вкъщи и ги чакам другите да се оправят за ресторанта, с баба стоиме и обсъждаме второто място, нали баба? Да. Ами, след като се прибрахме в септември, решихме, че там няма никъде хубаво място за хапване, отиваме в Варвара, в Калафара, да седнем аз и Боги Дел, за да хапнем и да направим една хубава вечеря днес и отутре отново сме по старите режими и ще се видим в Пловдив, в мускулеста физика. Ще се радвам за всички пак да ме подкрепите и да викате за мене. Благодаря още един път на всички. Наистина емоцията беше страхотна днес. Много добре си прекарах. Много тръпка. Наистина супер беше. Значи, ето само да покажа. Така свършва вечерта след състезанието. Какво хапва тя? И какво ще хапна аз? След това разбира се нещо сладко. Биричката. Доста мръвка, трябва да наваксам за днес и отутре разбира се отново режима. Чао на всички, приятно ми беше и ще се видим на следващото състезание в Пловдив в другата събота. Успех на всички състезатели!